И така, здравейте, приятели, ние сме Aaron Blake и продължаваме с третия епизод на FIFA World. И започваме още един стартер къп. Това е вече третият за сега. И дано този път имаме по-голям успех от предния. Също искаме да вкараме гол. Гледаме към покупката. Емир. Правим. Сега те дали ще вкарат, които не знае, не вкарват, естествено, да ще толкова слабо този отбор, не знам какво. Така че взехаме топката по най-глупския начин. И браво на Таяни, така. Опази топката. И не казва, така, ще пази, ще играе там. И пак не успя да... Не успяха да се играят. Това е много на пичага е там. Така, подаваме на този пичага е там. Ще минем през тази дупчетка. И... там също. И взимаме топката много успешно. Много успешно. И на паузата топката много успешно. И да какво ще направят? Да ги вкарват? Не вкарват. Спускат. Слабо. Почти по-дълно. И там далече. Така подаваме. Подай! Сега ще... какво стана? Засала? Да. Не, минал. Телефон. Така, ще вкараме. Не. Мисля, направих. Даваме на Унди там. Пич. И този. И така. Стреляме! И да не вкарваме нищо. Нищо не правим как текли нупчета. Нито вкарваме нищо. Само потом ще вземем като тестство. Така. Вземаме топката, даваме, защото някъде отидохме към собствената си врата. Даваме. Взимаме топката. И те бърде да ще оправдуваме или ще плачем. Не знам. Даваме тук. И покажа бързо! Бързо някъде да е браво на момчета, да, много добре се правят в този матч. Не вкарваме, но... пак не вкарваме! По-силно другия път ще читаме. И какво стана? Сега ще разберем... Добре, по времето си не знам. 0. Така. Те продължаваме. Така. Ще опитаме да вземем топката, но не успяваме. Също искам да питам, ако някой иска още игри от Origin, освен тази игра, като Battlefield 4, Chinazi и тъм подобни игри. Просто пишете искаме Origin. Или искаме Steam за Steam игри, защото не съм помол. Или още еди си коя. Или започне еди си коя игра. Поредица, т.е. еди си коя игра. Minecraft ли било, Payday ли било, не знам си кой ли било.
Mass Effect ли било, не знам си котра ще... Малко да успеем да вкараме. Така. Мале, топката къде лъжи? Така. Добре, то ще го пребутаме. Пребутаме! Да, топката, бе! Циган! Бе! Така. Ще опитам да вземем топката, но не успяваме. Ще се прибушме играчите. Мале, как ни минаха, този двор просто е много добър. Така подаваме на този играчик. Много се ядосвам, просто много се ядосвам от тези стъпанари. Излезе топката. Така. Така. Даваме. Ще се опитаме да вкараме. Спряме! Стреляй! Викам! Ще викам, докато не вкарате. А тъпо ще свърши матча. Те... Един гол не са вкарали. А ще тъпи играчи. Махнал съм коментатора, да знаете, че просто много ме дразнеше този коментатор. Те не успяхме. Добре, успяхме да защитим нашата врата. Така. Свърши времето. 0-0. Сега... Какво стана? Така, добре, добавеното време. Знаех си, че е това време. Така. Опитваме се да вкараме гол, дали ще вкараме, никой не знае! Що да стане толкова добър? Толкова добър, че не вкарваме! Значи, така се зарадвах. Викам си, вкарваме, отиваме на следващия матч. Всъщност, ще купим. Не, ще сме 0-0, няма да губим. Да, добре. Бързо. Добре, бе, ни пука съдията! Как taj червен картон да получа! Благодаря. Така, но пак е 0-0, така че не... Да, жълт картон, Дай. Така. Този жълт картонче. Не, топката взе! Дразни ме това! Просто така! Ужасно е! Да. Да, ми вкарах! Добре. Много са им точните идиотчета. Те свърши това. Добавено по време. Така. Така, взехме топката и я ритнахме, но влезе. Сега ще се опитам да вкараме.
да му понете ни вкарат. Браво. Брай! Така, добре, подаваме на Лузипик. Който се! Взеха му топката, наспънаха като... Ще опитам да се помъкна. Айде, пазете ги де! Така, за малко да вземем топката. Браво, този жълтия картон, нещо, че имаш дълг картон, пич, браво на тебе, много си добър, просто много те харесвам, Винаги в почти всеки мач получаваш жълт картон, много си. Така. Yes! Не вкараха. Топката пъкна, даже аз не забелязвам къде. Те, са дуски, моята любимата ви част, дуските. Много високо стана. Да. Един пропуск, за жалост. Моля те. Evo. Еще. Моля те да ни вкарват. Какво? Не. Ще сгубя. Стреляй! Извините, ако ще. Гелиос. Вратар не се казва Гелиос. Гелиос, клоун. Работа. Не! Гелиос мразята! Гелиос мразята. Така. Один, два, три, четыре. Какво направи? Добре, трябва да спаси просто. Ако не спасеш, ще се застрелям. Какво? Защо? Провал. Добре, ще стартирам още един къп. Жалост. Добре, ще стартираме явно още един матч. Нищо.
това ще бием. Играхме срещу този мач, спомняте във втория епизод, когато другият отбор, който не помня името му, и би с една точка, мисля, че. Така, извините, прекъснах малко, тъй се ми да продължим така с матчът и взима топката, усъвършенства ли се? Но не толкова. Така. Подай! Пи! Ако са не вкараме, просто не знам кога. Добре, не стане, нищо. Не е първия ни пропуск. Беяме като циганчета. Мале, къде? Така. Направо ще си вкараме гол, защото вратаря ми... Хендърсон вкара гол! Просто прекрасен гол, дами и господа, толкова хубав се направо, не мога да повярвам. Да бия вратар на другия отбор, направо си изпусна топката и Хендърсон да догони, за да вкара гол за нас. 14-та минута те вкара. Нашият Калериташ! Така, това ми става за им топката. Ако по-покажем ще говоря, че нещо май ме позаболя гърлото. Гърлото ме заболя. Знаете, ако се поглезих. Арде. И не успяхме. Обаче тези центрирането беше просто уникално тъпо. Те подам на тебе. Дърда. Подаваме. Така. Хвана. Да. Подаваме, не този. Бъркахме. Сега ще покаме време. Мачите прилад, ма едва ли. Няма. Така. Браво на старт! Стой! Не, няма браво на вратарчето. Това ще чуем. Да, опитаха да центрират, но явно е там. Те подаваме на уния, защото е най-чист. Бегаме! Подай! Браво! Времето ли свърши, бе, ако остана? Остана ли имаше? Да, остана. Добре, се ми е нов пух. Други член, кажем. Така. Те успяхме и по времето свърши. Добре. Само по времето свърши за мен. Упа. Сега, ако и този ман загубим, просто не знам. Успяхме. Добре, по времето сега трябва да свърши. Yes, най-сетне съм прав. Ще гледам сега да пазя резултата и да го повиша. Така. Също ще опитам да вкарам. Гол!
Така се казва нашия любим футболист от сега нататък! Yes, ще загубите Панатинайкос. Панатинайкос. Така се казва отбора. Панатинайкос е загуба. Те сега да продължи матчът с смисъл. Правим на идиотчета. Айли. Те сега. Сега... Yes! Браво! Тези отбор е много крив. Много крив. Та брат няма естествено. Преди втория епизод прах само стоп с него. Точно мисля, че... Да, на втори. Ще се опитаме да вкараме. Това ще вкараме, да. Ще вкараме. Така се зарадват вече трети гол и няма да успеят да избият. Така. Така. Така, добре, коста. Хелфилм плеер. Да, моля. Ти стреляш, накъде. Де? Защото те може и да мога да вкараме преди да стане. Така. Ще подаваме. Сега. И гол! Първенство на героя на матча! Те. Ще победим, просто няма как да не победим, да ви кажа, не са не точно този отбор. Вкараха ни гол, но това няма никак да ви помогне, приятелчета. 1-3 никога няма да победите. Сега ще вкараме. Състрел и гол, как ви казах! Хендърсън пак кара, така че коли мисля, че се казваше кара 2 и Хендърсън стара 2 гола, така че 4 гола те се отмета, ако искат да ни бият. Ще трябва да ни бият след още 3 гола, което може би означава целия матч. Защото са много слаби, дами и господа, много са слаби. Така, почти времето свърши, имаме добавено време. Матчът свърши и ние победихме с 4-1, което до сега не съм срещал. Виждате, че започнахме с Хендърсън и завършихме с Хендърсън и в средата беше с Куле. Така че
Да, добре беше матчът, последният за този епизод, за жалост, защото трябва да свършваме вече. Но естествено това не означава, че другия епизод няма да ни има с още зрелищни мачове. До другия път, приятели! Не забравяйте да оставите един абонат, един лайк или един коментар на клипа. Очаквайте ни скоро следващия епизод и още други отбори, срещу които ще играем. И до другия път. Ние бяхме Iron Bulls Gaming и чао!